Какво те накара с най-новата ти книга Злостори да се обърнеш към по-малката публика? Ами всъщност Злостори от издателство Горната земя, Весела Фамбурари, ме покани да напиша един страшен разказ или хорър роман за деца. И това ме провокира, иначе може би поне нямаше да е скоро да напиша нещо такова. Интересно съучастие има и художник Нели Друмева. Тя прави илюстрациите и преди всяка глава има черно-бяла илюстрация. Да, към всяка глава има. За мен е много интересно, че Нели Друмева също е от Русе, но не се познаваме и така се получи, че издателството ни събрава в една книга, което за мен е много приятно. Рисунките много ми харесват, мисля, че идеално подхождат на съдържанието. Въпреки приказките на братя Грим, които са усеяни с сцени на насилие и с садизъм, може би все още се спори в обществото, трябва или не трябва да се говори за такъв тип ситуации на децата. Твоята гледна точка каква? Имаме ли право да плашим децата, да им разказваме ужасни истории? Ами всъщност, мисля, че децата много харесват страшни истории, но когато се пише за деца, си има някаква мярка и някаква граница, която аз съм сигурен, че съм спазил, но мисля, че трябва и другите автори да го правят. Сега в съвременността е много лесно да се срещнат и по телевизия, и по интернет с графичен ужас, нали, шокови кадри, но това, което аз съм вкарал в книгата, са по-скоро неща, които вълнуват децата. Естествено, има и реални страшни ситуации, в които те попадат, но по-скоро мисля, че съм наблегнал на това, как когато се опитват заедно, когато не се отказват, разсъждават повече, могат да преодолеят една трудна ситуация. А трябва ли обязателно да носят елемент на възпитание и на поука книгите за деца? Ами според мен е хубаво да носят нещо такова, но то не трябва да е като размахване на пръст, трябва да е по-лекичко, някакси възможно завуалирано и в същия момент достатъчно близко, за да може да стигне до тях. Кои сюжети са подходящи за такъв тип игра с децата, за децата? Не знам, според мен има някои общи неща за детската литература. Естествено е добре винаги книга, за да е с добър край. Лошите да бъдат наказани, така да го кажем, а добрите наградени. В моя случай героите са деца, които въпреки всички бели, които могат да направят по-детски, не винаги да вземат най-правилното решение, в крайна сметка успяват дори да намерят едно интересно съкровище, т.е. да получат и някакъв вид награда от цялото преживяване. А доколко има място и фантазмото, и магическото в писането за деца? Ами със сигурност има място. Децата много обичат всякакви истории за дракони, змеове. Въобще детската фантазия е много отворена към такъв тип сюжети. Сега в моята книга точно няма или ги има точно в този детски момент, в който те си въобразяват дали пък там няма дух, дали пък там няма съкровище. Тоест по-скоро всичко фантазно е наистина във фантазиите ми в моя случай. Обръща ли се достатъчно често българското фентази към фолклорната традиция на България? Говори ли за самодиви, самовили, таласъми? Или предпочита по-скоро да преоткрие митологията на изтока във вид на дракони, или пък на запада във вид на елфи, тролове? Ами това до голяма степен според мен е предпочитание на авторите, но мисля, че има примери, които показват, че нищо не пречи да пишеш и за дракони, и за змеове. Тоест нещо, което е едно и също, не обърнато към различния фолклор, така да го кажем. И ние сме издавали книги, мога да дам пример с Димитър Цолов, който има чудесна история за найден намерения, която е много хубаво етнофентази. И това не му пречи да има и други фентази творби, които са обърнати към западните образи, да ги кажем. Още повече, че май всички тези приказни персонажи преминават съвсем свободно националните граници и всъщност пораждат смисъл и в ново обкръжение. Да, струва ми се, че точно така и наистина е до предпочитание на автора. На някои от авторите ми се струва, че просто на тях им е по-интересно или по-приятно да пишат с герои, които не са с наши имена и обстановка, която не е българска, докато пък други точно се обръщат към нашия фолклор и това им прави удоволствие. Според мен и двата варианта обогатяват жанра еднакво. Имаш ли и ти текст, в който ползваш пък български фолклорни персонажи? Да, общо се сещам, имах един разказ Влакото на дракона, който може да се каже, че с български сетинг и там дракона е по-скоро една ламя наша. Просто беше писан за конкурс, в който трябваше да се разказва за Златото на дракона и аз карах наши герои